какво ще има в прозорче номер 3? Сега ще разберем. Така. Пак съм го заклещила по най-гадния начин, защото, нали, това съм аз, няма как да не се прецакам сама себе си. Отворихме невъзможния календар за отваряне. А сега най-хубавата част. Да отваряме прозорче. Днес трябва да отворим прозорче номер 3. А именно това. Какво ли ще има вътре? Нямам търпение да разбера. Ето как изглежда. Така. Това е толкова мекичко. Но аз не знам за какво е. Затова ще ви кажа в следващото видео. Обещавам. А то ще е на тематика според вас каква? Да, прозорче номер 4. Логично. Ето, само да го намерим. Ето го. Да видите и от по-близко. Календарът е много хубав и го препоръчвам със сигурност. Ако искаш да видиш какво ще се крие в следващото прозорче, напиши долу в коментарите какво е твоето предположение и се абонирай за канала. А утре очаквайте новото ми видео.